крайна ситуация. С тази песен в подарък мила, гласът си да ти пращам. Радарно те прихващам весел в отекващ смях. Извън на чаши. За нощите в сън видение, по-бели от вуал на събудива. На здраве казвам за едно трептение на струлите в китарено напиване. И устните въздъхнали изгаряме, полекнали стълта пулсиращи, лилави вечери забравили загарите с флаковете прашни от пътуващи. И дъх на лавандула след пороя, по плажа мокър с пръснати цветя. И толкова си искаш да бъда твоя, че в себе си изкупвам се сама. На здраве, казват ли? Накараме да те обичам, сон си в залез, подпалил билото от страст по небосклона. Накараме с момичешки тиради в миражен танц, пустинно да те гоня. Очите ми застави и за миг обрече ги света да апликират в розово и синьо, а в чаши от кристал, кънтящи и обречени, наля тъга от пурпур вместо вино. И масата с покривка снежно-бяла, за двама уж остана си самотна. И валса на красивата ми рокля не е твоите ръце, а вятъра докосна. Да помълчим в най-тежкото обичам те, че думите валят с надежди онемели. Допивам края с нашето неслучване и тръгвам си по стъпки оглушени.